Анкетата е направена през 2021 година в центъра на София. Тя до някъде дава представа за разбиранията на определени български граждани за света, явленията и процесите около тях. Защо според вас в парламента не могат да се разберат за правителство, за управление? Всичко е алчност. Алчността владее света. Това не е проблем, алчност. Малко ли е? Това е водещо. Това е водещо в света. Какво друго да бъде? Те се обвиняват един друг. Значи, това вече е въпрос на културата на народа. Нали? Опростачването е на първо място. Като вземете от това образованието да се махат национални герои и айде да не казваме литература, която е всъщност обединяваща и възпитаваща, пък я няма, изчезва. Нали? Защо в Народното събрание не могат да се разберат за правителство, за управление? Ами защо? Защото българският народ е глупав. Как може да избират такива комици, като Слави Трифонов и тия луци там, мутри вън? Как ще избират такива? А не трябва да ги обиждате. А как не трябва да ги обиждат? Това народа е глупав народа. Това въобще не трябва да влиза там в парламент. Ага. Нямат работа там тия хора, където са в момента. Нямат нито един работа там. А не може да се разберат поне за едно правителство? Не, няма как да се разберат. Защото всеки ще иска пост. Какво прави този Христо Иванов? Един хулиганин и Майя Манола да гледат там всичките хора. Как може такова нещо? България са... И разочаровахте ли се? Разбира се. Аз въобще не ми е ясно какво правят тия там. И сега на следващите избори пак ще отидете гласувате, нали? И аз ще гласувам, разбира се, ама не за тези. Как ще свършат нещата? Нещата, предполагам, че ще стане следващия път. За тия хора няма кой да гласува. Ако гласуват, значи... Ако гласуват пак за същия народ, заслужава 500, още 500 години робство. Ако гласуват за същите това са буклуци. Аз не съм от ГЕРБ, обаче такива буклуци, това не става там. Гласувате ли? Имате ли 18 години? Разбира се, аз съм гласувал за има такъв народ. И само за тях си гласувам. Сега да не се разочаровахте нещо? Не, разочаровах, защото се отказах от това. Не знам, за сега не четем чак толкова много новини, ама знам, че се отказаха нещо и ще има нови избори. А според мен това не трябва да го има. А махалата гласуваха ли много за има такъв народ? Разбира се, само за има такъв народ. Защото обичаме Слави. Защото пее чалга ли? Нещото пее чалга, защото е добър човек и почтен. И около него са все млади хора, развити. Колко хора в махалата гласуваха за Слави? Над 300 души. Гласувахме. Фалкотета, да, разбира се. Фалкотета, Филиповци, много други махали. Той прави със Софи Маринова концерт. Да, разбира се. С нашата певица. А сега ще отидете ли пак да гласувате? Ще отиваме, няма проблем. Анкетата е направена през 2021 година в центъра на София. Тя до някъде дава представа за разбиранията на определени български граждани за света, явленията и процесите около тях.